Kad će ti moj
птицы, один поедем же, да и мянчицы, коптицы. Такой здесь тажак, да и мянчицы, коптицы. Черноморски събор Еврофолк. Неговото 13-то издание ще се проведе от 1 до 10 септември 2016 година в българските черноморски градове Приморско и Китен. Право на участие имат музикални деятели, инструменталисти, певци и танцори от цяла България и от целия свят. Съборът е носител на сертификат за качество от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Черноморски събор Еврофолк ви очаква. Заявете участие и добре дошли!
Покажете майсторство на сцената, спечелете високи отличия и телевизионна слава. Дайте своя принос за съхраняването и разпространяването на фолклорното изкуство. Създайте нови приятелства и се забавлявайте!